Цончо Ганев от Възраждане е на пряката ни линия от кулоарите на парламента. Здравейте, господин Ганев. Здравейте. Много динамично стана през последните минути и затова ще си позволя малко да ви поразкажа, за да може да ви попитам и какво мислите за настоящата ситуация. Среща Асен Василев, Бойко Борисов и Христо Иванов, да не го забравя него да пропусна. Ще се подписва регламент за назначаване на регулаторите. Отделно от това, до консенсус можело да се стига, макар и да имат сблъсъци по някои теми, но ще поискат и крачка назад от вчера назначения подуправител на НЗОК и управителя на НЗОК да подадат оставки, за да се направи нов избор. Какво мислите вие? Поредният срамен епизод от нашата политическа история. Пазарлъци, но нека не забравяме, че когато беше свалено правителството на Кирил Петков, именно Кирил Петков и Асен Василев явно и пред медиите обявиха, че почват разговори и почнаха пазарлъци и си накупиха депутати, които да гласуват и да подкрепят тях, а не вота на недоверие. Така че в момента имаме абсолютно същото. ДПС и ГЕРБ си водят пазарлъка, какви назначения да имат, защото вижда се, че Асен Василев иска да дели на едно, искат да вземат всичко, няма да стане. Нормално Певски ли беше, и Борисов ги поставят на място. Разбрах. Нормално ли беше според вас вчерашната процедура по избор на подуправител на НЗОК и не мислите ли, че може би е редно една такава процедура да се случва по друг начин, без такива тежки скандали, без разправи, без този тон, който не отива, когато темата касае здравето на нацията, на населението. Хайде да не звуча и аз с патос. Точно така. Абсолютно сте права и ще дам малко хронология. Започна изслушването. Ние направихме изказване, в което казахме, че няма да участваме във въпросното гласуване, тъй като това са вътрешно коалиционни борби за надмощие в здравна каса и че ние нямаме място там. Плюс това само при няколко седмици ние гласувахме против въобще да бъде назначаван от парламента подуправител на здравната каса. На това изказване, след което станаха и се изредиха доста депутати на ППДБ, които почнаха да обвиняват Възраждане във всичко, а ние просто казахме, че няма да гласуваме в техните борби, които днеска виждате, че имат развитие тези борби. И оттам тръгна целият вчера спор обаче, в зала. Веднага излязоха и по отношение на Възраждане на вашата формация заглавия, просто ще ви цитирам няколко. И едно изказване днес на колегата ви от БСП Георги Свиленски. Но първо заглавията: ГЕРБ и ДПС инсталираха с помощта на Възраждане спорен кандидат за подуправител на НЗОК, а заглавие на медия по клуб Зет Възраждане: има такъв народ, обслужиха ГЕРБ и ДПС. Радостин Василев също се е изказал: най-страшно е поведението на Възраждане. А Георги Свиленски преди 3 часа е казал следното: време е Възраждане и има такъв народ да си кажат, че подкрепят с глобката. Отговорете. Какво да отговарям? Ние нито управляваме, нито имаме нещо общо с това. Ние сме най-яростните критици. Гласуваме всички вредни неща, които са за държавата, добрите неща ги подкрепяме. В случая нямаме място да се бутаме, когато се карат за надмощие тези, които управляват заедно, защото в момента управляват заедно Кирил Петков с Певски, с Борисов, и днеска сте видяли разговорите, които се продължават. Ние нямаме място, когато се ритат крадци с крадци и някой обяснява, че е по-малък крадец от другия. Реално са същите крадци, нямаме място там да вземем друго отношение. Обаче ви попитах, друго обаче ви попитах, как обяснявате вашето поведение, защото то се разчита от някой като подкрепа към сглобката от Възраждане. Само 4 депутати гласуваха против Мавров, въпреки че цялата им група присъстваше в залата. От началото на цялото това интервю повтарям едно и също. Явно не обръщате внимание, да го кажа пак. Ние нямаме място в споровете между управляващите. Те да си ги решават нещата. Ние сме казали ясно и точно, че подуправител не трябва да бъде назначаван от парламента. Това беше прокарано. Между другото, това, което отричат в момента ППДБ, срамно не коментира, че тяхното предложение за промяна в законодателството беше на Кирил Петков и Атанас Атанасов, за да може подуправителя да бъде избиран от парламента. И получиха избиране от парламента, гласуваха си и тяхното мнозинство се разцепи вътрешно. Ние нямаме място да гласуваме това, кой е по-малък крадец, защото се оказа информацията, която беше изкарана между коалиционните си партньори и от двете страни. Едните обясниха
управителя на здравната каса, който от ППДБ какъв крадец и как е разследван за престъпления. От своя страна ППДБ обявиха и обясниха какъв крадец е пък този за подуправител. Добре, така, мисля, че не ме разбирате и затова простичко ви питам. Имаше ли от ваша страна, от вашата група, пасивна подкрепа към ГЕРБ и ДПС в пленарната зала вчера по време на избора на господин Мавров за подуправител на НЗОК? Само 4 депутати са гласували против и тук мога да ви попитам и вас, вие как гласувахте? Не, нямаше нищо такова. Ръководството на Възраждане и аз като част от него гласувахме против. Пише само за 4 народни представители обаче от вашата група. Тя не е се състои казах, само от 4. Ръководството на Възраждане. Визирате вие и господин Костадинов, предполагам. Николай Дренчев е организационен секретар, Петър Петров е също заместник-председател на Възраждане. Имахте ли разговори с другите народни представители от вашата група? Защо те не са гласували против? Аз ви изразих и ви казах, при нас се взимат колективно решенията. Нашата група е взела решение, че няма място в целия този спор между управляващите крадци. Така да, но не цялата ви група е гласувала против. То това е причината, заради която се появяват тези въпроси. Точно заради това, чисто символично, ръководството гласува против, останалата част от групата въобще не участва в цялата тази борба. А каква е логиката на едно такова поведение, ми кажете? Ръководството да гласува против, обаче другите да не участват. Това се опитваме да разберем. През цялото време говорим едно и също, опитвате се по най-различен начин да ви повторя едно и също, ще ви го кажа отново. Не, за да го вие явно отново. Не ме разбирате, не, защото аз ви задавам въпроса, има ли пасивна подкрепа от Възраждане към ГЕРБ и ДПС. Не, напротив, мен какво ми харесва или не, няма никакво значение. Вие не искате да приемете моя отговор и той е следния, ще го кажа отново, за да го разберете и да го приемете най-после. Ние нямаме място между тези кутарийни борби, които са в тази крадлива коалиция. И точно заради това няма да участваме и не участвахме в цялото това нещо. Това ще да бъде пределно ясно, като теза, която в момента изразявате, ако всички депутати бяха гласували против, които бяха в залата. Но това е ваше право, ваше решение. Така сте решили, така сте гласували. Разсъждаваме над всичко това, което се изприказва по отношение на вашето поведение. Аз съм длъжна да ви задам тези въпроси. Подозирам, че би било добре и вие да отговорите на тях за вас самите. И многократно един и същи въпрос задавате с различни думи, получавате един и същи отговор и вие накрая казвате, не сте го разбрали. Вие, както и да е, няма да влизам в личност на ни разправи с вас, няма нужда от това и не сме важни аз и вие, по-скоро какво е поведението на вашата партия. Надявам се нашите зрители да са разбрали ясно защо сте решили да действате така в тази ситуация. Подкрепяте ли и виждате ли позитив в това да се дръпнат назад в момента ръководството на НЗОК, управителя и подуправителя и да си подадат оставка? Ние казвахме и вчера го заявихме пред вашите колеги в парламента, казахме го и на трибуната многократно. Всички тези назначения, заедно с цялото правителство, трябва да си подават оставка и да нямат нищо общо с властта. Абсолютно всички, не само здравна каса, всички министри, включително днес и на управляващия, имащ временно функцията министър-председател, от трибуната му казахме многократно и го призовахме да подава оставка. Така че това е нищожна част от оставките, които трябва да бъдат подадени. И здравна каса управител, и подуправител избран, да си заминават абсолютно всичко, заедно с министрите. Ще гласувате ли бюджета за здраве за до година? На първо четене в пленарната зала. В момента текат и дискусии вече. Категорично не. Ще ви кажа само няколко цифри. Защо няма да го подкрепим? Рекорден бюджет. 8 милиарда и 200 милиона бюджет. За тази година, която предстои, този бюджет е увеличен с 1 милиард и 112 милиона. Срещу това нещо Световната банка, пак казвам, Световната банка казва, че българските граждани плащат повече от 50% от услугите. Реално имаме рекорден бюджет 8 милиарда и 200 милиона, а ние не получаваме нищо, напротив, касата е източвана, крадена от тези, които в момента се борят за тези назначения. Точно заради това няма да го подкрепим и точно заради това ние смятаме, че трябва да има реформи, а както беше казано и в момента от управляващите, не са предвидени реформи, защото има нужда от наливане на пари. Получават парите срещу нищо. Ние смятаме, че трябва да има реформа. Една от тези реформи, за които задължително ние виждаме, което трябва да се направи, е, че трябва да спре финансирането на частните болници и това финансиране да мине към държавни и общински болници. Оттам нататък приветстваме и подкрепяме частната инициатива за болници. Нека да ги има, те са изключително важни, но не с държавен ресурс.
предложения конкретни за промени ще имате ли по този бюджет? Да, между първо и второ четене ще направим конкретни предложения за начина по който се финансират лекарствата, за начина по който каста не контролира и се продават, купуват се лекарства тук и се продават в чужбина, а ги плащаме ние като данъкоплатци. Тези схеми са ясни, знаят ги в каста и поредно правителство, пореден управител, който вече няколко месеца управлява, не прави абсолютно нищо да се спрат тези кражби. Така че ще имаме конкретни и точно обосновани предложения между първо и второ четене. Благодаря ви, господин Ганев. Успешен работен ден. Ще проследим какви ще бъдат вашите предложения за промени в бюджета за здраве за следващата година. А сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама и влизаме тук на политическия терен, макар и в студиото, метафорично казано, със следващите ни гости.